Тази сутрин продължава с друга тема, която със сигурност може да влезе в графа щекотливи. Обсъждаме още от лятото, когато Валери Симеонов излезе с подобно изказване, не съгласувано тогава, и той се извини за него след това. За това дали трябва да отпадне клас прослужено време, наричаме го по този начин, става въпрос за придобивка за професионален опит и стаж. Това ще бъде основната тема и днес на Тристранния съвет за национално сътрудничество. При нас с Пламен Димитров и Божидар Данев. Здравейте на двамата. Здравейте. Предполагам, че на различни позиции за това дали трябва да остане или не. Като дискриминационна определя бизнеса тази добавка. Не само дискриминационна, тя е противоконституционна, което е много съществено. И аз не мога да разбира, хората от синдикати са достатъчно интелигентни, да разбират, че подобни механизми в една страна, която е европейска страна, е просто безмислено да устояваме, тези неща. Това механизъм искам за покачване на доходите, обаче да, законен такъв. Не е законен. Вие казвате, че е противоконституционен. Противоконституционен, да. Сега и не е законен. А защо е противоконституционен? Веднага ще ви кажа, да. Първо искам да кажа следното нещо, че ние като работодатели не сме против вдигането на работните заплати. Само ще противеда няколко числа. От 2007 до 2016 година, когато България е членка на Европейския съюз, заплатите са нараснали 121% средната работна заплата до 2016 и сега 2017 още 10%, при 46% ръст на брутния вътрешен продукт. При 57% само на производителността на труда. Тоест, ние като работодателите искаме да се качва работната заплата. Не сме против, но сме против с такива ретроградни механизми, които се диктуват от държавата да се качва работната заплата. Хайде да видим сега ретрограден ли е този механизъм. И веднага да ви кажа, защото задавахте другия въпрос, да ви отговоря. Защо е противоконституционно? В Конституцията пише, че заплатата се определя съгласно извършената работа. Няма възраст, няма опит. А каква е извършената работа? А да не говорим за тези две дискриминационни, бих казал, линии, по които върви подобно определене на заплатата. Чухте доводите, съгласен ли сте с тях? Аз мисля, че бихме могли да си имаме споразумение с тях. Те са достатъчно разумни. Няма как да имаме споразумение по този въпрос. Точно по една проста причина. За нас такъв проблем няма. Първо искам да кажа много точно и ясно. Отново и отново се създава в общественото пространство някаква измислена тема. Опитваме да я коментираме, да нагнедяваме напрежение, да дразним хората и по този начин не знам защо да отвличаме вниманието от ясните и точни въпроси на деня, а те са доходите на хората и липсата на кадри. Това е в икономиката най-важното в момента. Да, вярно е, че растат доходите, но не растат така, защото бизнес само дава, защото просто хората си искат, ние в това число заедно с тях. Пазара така го определя. И пазара, естествено, взехте ми думи достата. И естествено, дефицитният пазар всъщност диктува тая позиция. Тази мярка обаче. Сам да дава, тази мярка законна ли е? Трябва ли да остане или не? Случва. Тя изобщо вижте, законно и незаконно не определяме тук в студиото. Има органи, има конституцията, в която пише кой казва кое е законно и кое не е законно. Съда. Знам, че тук има някаква жалба в комисията по защита от дискриминация, доколкото знам от част от бизнеса, така че там ще кажат. Не е работа на Националния съвет за тристранно сътрудничество, занимава с тази тема, след като веднъж стана ясно какви са позициите. Нашите позиции са ясни, правителството каза много точно и ясно какво мисли. Лично премиера се изказа по този въпрос. Отново става отворен. Преди лятото вице-премиера се извини, че е подведен и всъщност заяви позицията на кабинета, че такъв проблем няма за тях. Че не стои този въпрос. Сега отново отиваме тази тема. Се появиха коментари за това, че той е подведен и че вице-премиера Симеонов е бил подведен тогава. Социалният ъгъл, за който и дереш тук, също е измислен. Това, което казва господин Данев, не е вярно. Конституцията пише много точно, че добавките за доплащанията към основната заплата се определят със закон. Господин Данев не е съгласен, обаче с това, че не е вярно. Нека да чуем господин Данев сега. Министерския съвет, може да върши само думата. Има, с Конституцията е казано, че със закон се определят тези добавки. Закон е определил кои са добавките, кодекса всъщност, и ги е пратил на решение какви да бъдат точно като размери на Министерския съвет. Министерският съвет е дал постановление и не виждам никакъв конституционен проблем тук. Не, забележете, че господин дори Димитров, с който, разбира се, ние сме партньори и се разбираме доста често, той не дава аргументи. Няма такава практика в другите европейски страни. Има една единствена практика за държавни служители. А при нас в държавните служители
Няма, отмениха го. Ето ви една дискриминационна. Тоест, зависимо от грешка, къде... Човек, трябва да бъде възстановено. Тоест, и за държавните служители да е възстановено. Да. Ако го няма със закон, нещо трябва да възстановим. Нали си слушаме, господин Димитров? Да, кажете, че това е проблем. Нека наистина чуем сега доводите, защото той сега по господин Данев каза, че вие нямате доводи. Втората дискриминация е по възраст. Младите хора има, които вършат много по-добра работа от хората, които имат дълъг стаж. И забележете, работодателите плащат. Самия факт, че имаме над 11% ръст средногодишно на работните заплати. Какво повече? Защо трябва административно да се... Ние сме против този подход, който е крайно ретрограден. С административни мерки да вдигаме работата заплата, а не това как да работи. Ние по този начин възпитаваме хората. Никой не пречи на бизнеса. Това е единствения шанс, поне с малко да се увеличава законно заплата. Този измислен проблем, че младите били дискриминирани, нали? Трябва да отломим точка най-накрая. Няма проблеми в много фирми, господин Данев знае много добре, в много фирми има системи на заплащане, които стимулират заради иновация, заради това, че млади има повече съвременни знания, да речем, пък и енергия дори. Пък и енергия може. Възрастен, нали? Да му дареш допълнително механизъм, има такива измислени допълнително плащане за тези негови допълнителни качества. И не виждам никакъв проблем с темите на заплащане, защото го прави бизнеса в момента, да включват и едното и другото. Да не забравяме обаче, че основата на работна сила в момента е тази, която получава по 10, 15 и повече 20% клас или механизма, за който говорите, за професионален опит и умения, то това е добавката, не за това, че е работил само, а това, че има умения. И на него се крепи бизнес в момента, човек. Да не забравяме, това е много важно послание. Да не забравяме, ако в момента някой иска да дестабилизира... Ано, отново стигаме до конфронтацията между млади и стари в тази ситуация. Ако иска да дестабилизира в момента работна сила на България, ще отмени тая добавка. В момента масовата работна сила, тази, на която се крепи бизнеса, тъй като знаем, че млади са доста по-мобилни и тук и навън, тези, които остават в България, са от 40 нагоре. Да си помислим дали към тях трябва да има такова отношение. Да, не това, че това може да подейства по някакъв начин. Добре. Забравяйте, господин Хекимян, ние предлагаме да се запасат тези класове с сегашното статукво. Ние не искаме да промениме. Тоест, тези класове, които са добавени към работните заплати, ние ги запазваме. Но от тук нататък да премахме тази, бих казал, неясна, неевропейска система и механизъм, което е нормалното. Естествено, ние ще ги атакуваме не само в Върховния административен съд, ще видим да намерим хора, които ще ги атакуваме в Конституционния съд, защото те противоречат както на Конституцията... Те не противоречат, господин, да не повтаряме. Няма, като ги обясня път преди да го повтаряте, стане вярно. Няма смисъл да повтаряме. Да, да, както да е. Когато кажа съда, не когато кажете вие. За този момент има закон, който се изпълнява и те не противоречат на Конституцията. Това обаче, което трябва да знаем, като влезем в заводите... Не означава, че говорим... Не, вие казвате, не означава, че този въпрос на тристранния съвет, който пресили малко по-късно. Няма как да бъде решен по-вярно. По-високо и пресичат. Не, само казвам, че като кажеш заповед, защото не стане по-вярно. Да, искам да кажа, че мене ме учудва тази позиция на синдикатите. Те не виждат как се променя света. Против, виждаме се, да. Не, изобщо не виждате как се променя света. Защо? Защо не виждате? Вие бяхте нашето горе, знаете какво коментирахме там. Вижте ли как ме прекъсна, не прекъсна ме. Това е невярно. Аз ви казвам, друг път трябва да работим с часовник тук. Аз не ви обрекам. Нека наистина се... Господин Димитров, нека наистина се изслушаме, защото ако не се изслушаме, няма как да се разберем. И мислете какво казвате, бе? Да си мери приказ. Не разбира какво става света, нали? Няма как да мълча, извинявайте. Да, извинете. На тристранния съвет с часовник ли си говорите? Аз ще дам нещо. Аз ще кажа, че ви сте нещо неграмотен. Вижте, мълчите ли? При нас има... Господин Данев се чувства... Тогава не може да говори така, аз много прекъсвам. Няма да говори така. Говори каквото мисли, но не срещу мен. Добре, добре. Няма как да влизам в спор личен, така да ви обяснява хора да разбирам. Господин Данев, дуплика човек. Господин Хекимян. Господин Данев се чувства ощетен от това, че не може да вземе думата от вас. Вземе думата да говори колко е на господин Хекимян, ще ви кажа няколко развитие в света, които може би господин Димитров също, който забелезвам, че прави лек завой в тази посока. В Съединените щати 46% от хората не работят на трудови договори вече. Това е света, дигитализация. Натам отиваме. И ние отиваме натам. Това е... Малко по-късно, обаче. Но вървиме натам с бързи темпове. С бързи темпове вървиме към подобно. Когато не си на трудов. Да, с бързи темпове. И има няколко ретроградни механизма,
които нека се запънали. Дайте да ги премахнем това, което запънали не е европейско. Сега, господин Димитров. Не, вижте, губим времето, времето на хората, които в момента сигурно се чуят какви глупости приказваме тук в това студио. Да, като проблема за, аз не давам оценка, че вие правите глупости. Аз вие давате, вие давате оценка, което общо не е красиво много да казвате. Със сигурност ще остане. Да, ако не остане, ако някой иска да махне, че здрави държавата, казвам го в прав текст, без никакви... Сте заплахи, знаете ли, е това, те са непрекъсто заплахи. Те отиват и правят заплахи. В момента на България, ако не сте ходили скоро, аз прежде ходя постоянно. Заводите в момента масово хората са на 40-45 години и нагоре. Работят пенсионери в момента. И вие знаете много добре, че няма кадри такива. И тези хора в момента, защото в момента много с голям интерес, вашето много... Казвате се, не казвате сега, че не очаква голям проблем за тях самите, които ви изкарват хляба на бизнеса. Ако това е виждането на бизнеса, че това е проблема на България... Разгледайте от другата страна, че бизнесът им дава работните места. Не само те ни изкарват хляба. Не, вижте, работните места са налични в момента. Няма работна сила, която да я заеми. Значи, господин Димитров, ако така продължавате... Още нещо, заканихте се с синдикатите, ако правителството не спи. Ние даваме аргументи, а вие не давате аргументи. Много е интересно явно на тристранните съвети. Вие на тристранните съвети така ли си говорите? Ще помоля наистина, за да може да се разбираме. Вие не представате да говорите и дам репликирам Данев, тъй като тук нека, е, които са в нека да сменим темата, може пък тогава да се окажете не толкова приказливи. Аз не определих квалификация. Коя от всичките теми? Само за прослуженото време. Може ли? Може ли да не говорите, че говоря глупости? Не, вие казвате. Говорите неща, които са квалификации за мен. Дайте една квалификация преди малко, че не разбира света, че не знам какви неща са случвали, па ние не ги разбираме. И за ретроградност бяхте обвинени. Ако може да се върнем на темата или някаква друга тема, но... Хайде, искате ли да сменим темата? Може да не сте толкова приказливи. Ако темата е Дунарит, защото... Европейския съюз има доплащания за професионален опит и стаж. И много от доплащанията са в бюджетните системи. Много от тях са свързани обаче с реалния бизнес. Сеньорите бонуси има и в Съединените щати. И това го приказваме вече втора, трета, пета година. За да приключим този спор, тъй като... Приказваме ще работи, докато някой полудей, за да разбере, за да прочете в интернет ги има. Просто вести в интернет и прочетете ме хора. Вие си приказвали глупости в тези студия. Господин Далев, между другото, бяхте похвалени, че само вие сте взели отношение по темата Дунарит, защото тя предстои след малко. Да отговаря на това. Няма да остане. Нека вие може да се отговаряте малко по-късно на страната. Извинявайте, не може. Да, сеньорите плащане има, това е въпрос на корпоративна политика. На корпоративна политика, не на държавна политика. Добре, стига се. Те са договорки вече между самите фирми, между самия работодател. Не е възпитано, господин Димитров. Вие издохте това, което казах в началото. Така, моля ви, аз не съм ви прекъснал нито един път. С квалификацията си. Аз не съм дал квалификация на вас. Говоря защо синдикалните организации не приемат така. Не говоря лично, а вие ми говорите, че говоря глупости. Професионално, експертно. Слушам ви, господин Кикмел. Темата Дунарит на финала на нашия разговор исках да отделим повече време, но бяхте похвалени, че само вие сте взели отношение от бизнеса за това дали държавата иска да овладее Дунарит или не. Казвам, само ще ви дам, господин Кикмел, нещо, което за мен е странно. Може ли един министър да сменя една поръчка да дава на друг завод? Работа на политик ли е това? Просто. Работа на политик ли е да говори от името на комисията за даване на лицензите? Отговора на синдикатите. Има ли говорител на комисията по лицензите? Има ли МВР? Защо те не взимат отношения? Може ли в едни търговски разговори и търговски преговори държавата да взима връх? Не може в една модерна икономика, за която говорим, че е пазарна и демократично поставена, да може политиците да се намесват така активно в подобни търговски спорове. Само Дунарите или целият сектор държавата осъзнава, че е много печеливш и иска сега да се го върне? Забележете, аз вчера казах и няколко доста остри думи. Държавата сега се сеща там, където в момента, поради ситуацията в света, има огромни финансови потоци. Вие знаете, над 1 милиард и нещо е износа. Тази година се очертава дори да е по-голям евро. Говорим за евро. С много сериозна норма на печалба, да не говорим и за това, което е допълнително. Тоест, държавата, като ли започва да иска дали е държавата, дали е някакъв андерграунд, иска да се намеси в разпределението на тези финансови потоци. Коя от двете дали те е по-скоро?
Вижте, не дайте ме кара да давам оценки, които обществото достатъчно дава оценки в, може би, в... Господин Димитров и вашата позиция, позицията на синдикатите, защото става въпрос за много хора, които работят там и се притесняват за заплатите си. Ако сте следили внимателно, вчера имаше една специална пресконференция на двата синдиката в завод Дунарит, така не се бе и подкрепа. Те там заявиха своите притеснения от това, какво се случва и в Дунарит, и в Емко. От тяхната камбанария, от тяхната гледна точка. Искам да кажа веднага, че аз смятам, че държавата има функция, е длъжна да гарантира, че в заводите от специалните производства трябва да се спазва безопасността и здравето на работа, т.е. цялата технологична дисциплина, която гарантира това. И от тази гледна точка министър има своите функции. Има своето задължение по закон да върши това или това, което е свършил. Дали е превишил правомощите си, в крайна кращата има контролни органи, които ще го кажат. Аз съм длъжен да знам и да изискам от министъра като синдикалист да се защити живота и здравето на хората, които работят там. Ако са били под заплаха... Работните места, предполагам. И тяхните работни места сега. Благодаря ви за този разговор. Продължаваме по същата тема. Само една реплика, съвсем проста реплика. Затова има институции. Има главна инспекция по труда, да, а не е работа на министър. Не, тук става дума да отиде за да говори, разбира се, и служба КОС. Явно този спор ще продължи и след малко по време на рекламите, но след рекламите при нас влиза Георги Кадиев и с него ще говорим по темата Дунарит.